Вие слушате Свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който ви вдъхновява да живеете живота на мечтите си. Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, вие слушате Свърх човека с Георги Ненов. Днес мой гост е Тодор Колев от Обекто. Тоше, здрасти, благодаря ти, че приема моята покана. Здрасти. Моля те, представи се на хората, които слушат Свърх човека, и малко за себе си и малко повече за самата компания. Добре, аз съм Тодор Колев, така известен като Тодор от Обекто. Основател съм на Обекто. Тя самата компания е дълга история. Имаме така вече 8 години история. В момента даже не се водим компания, ние сме кооператив в момента. Има едно интересно преструктуриране при нас, което в общи линии означава, че нали имаме компания, тя ни е на някаква такава обвивка на дейността, която правим, но в крайна сметка важни са взаимоотношенията между житинските хора, които правим реални проекти с тях, и сега всичко е малко децентрализирано при нас. Супер! А как започна историята на Тодор Колев, за да стигне до Обекто? От самото начало? Да, от това, от твоите интереси, как те сте, побуднали в правилната посока към Обекто. Да. Посоката към Обекто, дали е правилна или не. Това спорта е това, което е много важно, защото аз по душа казвам, че съм програмист. Нали? И защото аз винаги съм се възприемал като програмист. И тази компания, кооператив, която създадах в един момент, тя е просто някакво мое търсене, което исках да оправя нещо в света. Но всъщност аз оставам програмист. И всъщност съм от 20 години вече, май става 21 години програмист, от 96-та пиша код. Тогава бях на 11 и така, малко почна от този период. Тема как почнах изобщо да занимавам с такива неща. Аз като бях малък, баба ми и дядо ми бяха учители по физика, математика, имах много учебници и химия, всякакви учебници вкъщи. Цяло лято какво правя, чета учебници по физика, химия, математика. Ма съм бил много малък, примерно втори, трети клас, нещо такова. Не тък му почвам да чета някакви неща и какво има да чета учебник. Нали? И трети клас реших, че искам да се занимавам с електроника, да правя нещо. И тогава баща ми ме записа на кръжок по електроника. И аз започнах там, запоявах схемички, беше много забавно. Обаче аз, лапе трети клас, не разбирам изобщо нищо от физиката. И изпълнявам схемата по схемичка, но това не го чувствам, че го създавам, защото само изпълнявах схемичката. Тук трябва нещо друго. И в този момент, този център там, където бяхме, имаше такъв център, където имаше различни кръжоци, и там имаше и кръжок по програмиране. И към аз ще пробвам на програмирането. И отивам пети клас на програмирането. Като там изведнъж всичко ми светна. Вече използвах някакъв език за програмиране, който го разбирам, Basic тогава използвах. И това беше почти като английски, разбирам какво значат нещата и наистина усетих, че мога да създавам. И тогава беше някакво такова усещане за свръхсили, свръхчовек, се почувствах. Супер. И си казах, ето аз мога да седна, да направя нещо и то да стане истинска програмка, да се използва. Баща ми тогава работеше като полицай, бях направил на програмка, с която да си следи там контингента. Видях първите неща, които вече почва да използвам, усетих тази супер сила. И така, fast forward, тогава целият този период това беше в Карлово, тогава живеех в Карлово. И след това видях, че има едно много яко училище, не ПМГ. Имаше едно тогава вестен, че Рики кандидат гимназист, и в Рики кандидат гимназист състезанията се ги печелих на ПМГ. Викам, те са много готини и отивам в ПМГ да уча. Кандидатът от София, идваш в София, да. Тук е интересно, че аз съм роден в София, но после живея в Карлово, просто се върнах, също в един момент. Тук вече така нещата минаха по-сериозно ниво, от към математика, и то ученето с ПМГ си беше тежест, но аз през цялото това време си продължавам да си пиша код. Почнах да ходя на олимпиади,
много интересно, че точно по мое време се появиха олимпиадите по информационни технологии. Защото преди това бяха само олимпиади по информатика, при който там, нали, състезателно програмиране. Аз го правях състезателното програмиране, обаче в общи линии не бях на най-високото ниво. Тоест там винаги си пишех една рекурсика и си оптимизирах, с което винаги вземах някакви точки, но никога, нали, не бях супер топ. Бил съм примерно и в разширение на национален отбор, но, нали, не съм ходил на международно, примерно такива неща. А като почнах олимпиадите по информационни технологии, тогава викаме, това е много готино, защото аз мога да правя истински неща, които да се използват. Нали? Мен това винаги ми е било някакъв драйв, нали, някаква страст, да правя неща, които хората използват. И така почнах да ходя по такива състезания, почнах да ги печеля, почнах да правя интересни проекти и всъщност тогава, нали, друго нещо, което пак случи с приложността, започнах да работя. Тогава започнах да работя в холдинга на Слави Бинев, което е било 2000-та година някъде. Това е много интересна история, моля те разкажи. За Слави Бинев? Да. Ами то беше много странно, защото то тогава всъщност нямаше начин човек да работи в нормална софтуерна компания, защото нямаше нормална софтуерна компания, имаше Real Solutions и може би някакви такива, нали, които да, окей, тук има някаква софтуерна компания, реално самите програмисти работиха в такива малки компании. И аз примерно спомням, че примерно там съм вземал някаква заплата от типа, примерно 300 лева или нещо е такова. Имаше много интересни правила в този холдинг. Слави Бинев, той много си падаше по японската култура и постоянно смъкваше някакви такива правила, защото, нали, този целият холдинг беше една такава огромна пирамидална структура. Всяка компания държи останалите отдолу под нея и той надава някакви правила, примерно от типа на не може програмисти да вземат повече от барманите в библиотеката или в Дали. Някакви такива, нали, okay. Такива някакви неща имаше, но тези там правихме някакви неща, реално аз участвах с още 2-3 момчета, но направихме цялото ERP на този голям холдинг. Там, нали, имахме сблъсък с цялата култура, която е, нали, така една малко по-от 90-те години, това беше един интересен преход. Но така иначе там тук много практически опит, вече правих големи неща за големи компании, за истински пари. От мен зависеше счетоводството на холдинга, така че имаше интересни моменти. И така, след това обаче един от менторите ми по състезанията, където ходих, ми каза, гледай сега, защото беше много интересно как ме интервюира, отидахме в едно кафе такова и той, нали, говорим някакви неща за компанията, ми каза, гледай сега, виж това бар. Значи на всички те отходим, правим сайтовете. Ако искаш, ела, нали, да работим заедно. И тогава отивах да работя, правих много яки неща за тогава по карти и дюър, всяки такива, хора сме правили сайтовете, много големи. Там започнах да работя вече в истинска фирма, т.е. тогава вече беше софтуерна компания, работихме за чужди клиенти. Там се научих какво е качественост в тази компания, това, което беше новото, да правим нещата качествено. И това беше началото, че нямаше как да работим в България, защото българските клиенти тогава изобщо не оценяваха това ниво на качество, работихме само за чужбина. Там смучи какво е качество, но това, което беше проблема на тази компания, е, че тя беше много така... Не знам, може би аз така съм го усещал, но бяха по-важни парите и печалбите, а не хората, или поне аз така го усещах. И тогава напуснах тази компания, това беше 2008, тогава бях четвърти курс, не, трети или четвърти курс студент, не помня точно, май беше трети. И казах се да направя компания, която да са важни хората. Тогава още не беше някакси много добре рафинирано това нещо. И съответно не стартирах обекта с някаква така гола идея, хората са много важни и ще правим софтуер. И между другото, много интересно, първи офис, който си взехме, всъщност беше тъкмо когато ние се нанасяхме, оттам се изнасяха XS софтуер с Христо. Ага. Сега слушах това и дори на той да каза това малко апартаментче, те ние минахме през същото малко апартаментче в студентски град. И така, после компанията се разрасна, започнахме много интересни клиенти да работим, все по-големи проекти. По едно време попаднахме на един много интересен клиент, Стив Готлиб, който е продуцент, по-скоро публишър в щатите на повечето така големи R&B и хард рок изпълнители. Примерно на Nine Inch Nails, на там 50 Cent, Beyonce, Pitbull е бил негов изпълнител. Всъщност това, което става, че първо той е много кофти човек, беше такъв един много заедлив. Завършил е Harvard Legal School, Yale и се върши за големата рекат на legal нещата. Пък се занимава се пак с такива публичности. С него правихме един интересен проект, но той беше много труден клиент. Постоянно гледаше как да ни прецака да свършим по-малко работа, ако може да не ни плати. Mm-hmm. Значи, след голяма степен ни използваше.
Това между другото интересно, че той реално почна да прави този бизнес, който е с тези неща, които ние правихме, след като Pitbull го беше фалирал. Той, неговата компания беше TVT Music, втория по големина Music Publisher в щатите след Universal, обаче след едно дело с Trent Reznor и след това с едно дело с Pitbull, му фалира компанията. Pitbull го осъжда за нещо типа 150 милиона и съответно посещава две песни на него колко го обича, Trent Reznor има една песен за него колко го обича. Нали, че нали, все пак странен човек беше, та той, този Стив, по едно време съвсем спря да ни плаща, скарахме се с него и съответно той ни остави ни, тогава бяха 50 000 долара на платени фактури, което на практика това беше първия фалит на обекта, нали, който се получи. Излязахме от тази ситуация, компанията стъпи на крака, тръгнаха да се развиват нещата и така в един момент пак почнахме да растем. И в този момент обаче аз допуснах, значи ни бяхме трима партньора, които нали, между всеки двама човека, пък камо ли и трима, винаги има нали, някакви разминавания, но аз допуснах грешката да вкарам четвърти партньор, който четвърти партньор вече той така... въобще не наивно постъпих. Мисля, че това беше човек, който има така един трак рекорд от така паразитни поведения и в общи линии така, абе... Ами да, човек, който повече говори, отколкото върши. Той всъщност само говори, резултат никакъв, нали? И там се получи вече по-голямо напрежение и той съответно реши да открадне бизнес от обекто. И съответно това беше вторият момент на разпадане на обекто за пореден път, което се случи горе-долу 2015 края, т.е. преди година и малко. Отново спасих компанията, сега всичко е 6, но вече, може би, заради всички тези неща, които станаха до голяма степен и заради нали, това, което се случи с това разпадане, нали, предизвикано този четвърти партньор, който дойде, аз най-после се върнах към основата на обекто. Все едно, то пак го нямаше, пак трябваше да го правя, викам този път, че го направя, обаче както съм си го мислил едно време. И сега сме кооператив. Сега сме кооператив, където наистина всеки човек има свободата да прави, нали, да прави нещата по неговия си начин. Имаме някаква нали, обща инфраструктура, която използваме, но обекто не е компания, която не има служители, а по-скоро и програмистите и клиентите използват инфраструктурата на обекто, за да вършат работа заедно. И така стигаме до днешния ден. Супер яко. Добре, много ми стана интересно, след като си минал през тия три периода, какъв беше най-важният урок, който научи от първия, да кажем, фалит на обекто, това с неплатените фактури от твоя клиента? Ами, първият фалит ме научи на обратното, на което научи втория. Но първият ме научи на това, че трябва да имаме, когато работиме с големи риби, трябва да се подковеме добре. Тоест, когато нали, работи с човек, който е имал огромна компания, самият той е нали, така мастит бизнесмен, нали, не може да подхождаш наивно и без договори. Ние реално работихме с този човек без договори, затова той си позволяваше да прави тези неща. А след него вече един така доста по-стабилен корпоративен подход успяхме да установим. Процедури, хубави договори, професионално нали, да се оформи нещата. Не просто вършим работа професионално като програмисти, а и бизнесът да бъде структуриран по един професионален начин. Затова беше от първия урок. Спряхте да бъдете само програмисти и станахте... Станахме бизнес реално. Да. Окей, супер. Да. А втория урок беше? Втория урок беше, че в крайна сметка е важно да се създава стойност, а всички останали неща... Бизнесът като бизнес е доста изкривено създаването на стойност в момента. Цялата корпорация, като видиш, то в нея е пълно с политика, с всякакви интриги, с всякакви неща, между някой някаква схема се опитва да направи. До голяма степен едни големи риби длъжат други големи риби и някакси бизнеса, правейки бизнес по професионален бизнес начин, забравя, че трябва да се създава и стойност, че трябва всъщност наистина да се свърши някаква работа. Та сега се върнах на това. Все едно, в момента обектът е супер изпилено от към наистина бизнес страната и отиваме само на това, окей, айде да правим яки неща и да създаваме стойност. Супер яко. Много добре звучи. Много беше готино да се запозная с теб на това събитие на Unistart и веднага си казах, ще бъде супер яко да запишем епизод на Свърх човека, защото такива хора като теб смятам, че има какво да споделят.
Добре, ти си започнал с това да от книгите, от учебниците, от средата, която така те малко и много предразположила да учиш математика, физика и то хората, които искат да се развиват, намират, нали, брънката в програмирането и така нататък. Как си създаде среда от хора около теб или винаги си бил самичък програмист? Не, винаги съм имал хора около мен всъщност. И всъщност всичко тръгна от ПМГ. Това е, нали, едно място, което... Да, сега това е малко друга история. Сега, нали, там има някакви драми около ПМГ и специалните неща, които се случват там. Искат всичко, нали, да се уръгно, да стане еднакво, но както и да е. Всъщност в ПМГ се запознах много интересни хора. Един приятел, т.е. аз тогава идвам от Карлово, знам точно момче от Карлово и такива, нали, малко в небрано лозе и по едно време са едни други две момчета и казват, абе, вие ли сте карловците? И ние сме. Играете ли StarCraft? Играем StarCraft. Айде да ходим, не играем StarCraft. И така, после покрай тях се събрахме една групчка, може би 10 човека и след това в останалите компании, които съм работил, включително при Слави Бине, включително в другата компания, там, нали, студиото с сайтовете на Коли, винаги огромна част от моя клас са били с мене да работиме заедно и все още работиме с хора от моя клас в Обектов. Така че от гимназията тръгнаха нещата и там си имаме някаква кор групичка после университета, разбира се, и така. Колко важна е средата? Средата според мен е супер важна. Аз, нали, от към първо средата от най-близките хора, наистина това са хората, които те оформят. Ти оформяш тях, те оформят от теб. Човек сам по себе си е несвързан с нещата, които са, т.е. винаги трябва да имаш хора около себе си. Сега друго, примерно за нали, България като държава, според мен, нали, нали, така ако гледаме средата, тя е една не лоша среда. Т.е. аз много тук обичам да казвам една такава метафора с точно с StarCraft и с игрите. Значи като започне една такава игра, тебе те пуска на една карта и ти от тая карта, от тая позиция, от която е пуснал, трябва да играеш и да се справиш с трудностите, които ще дойдат. Някой път хората ги пуска на по-хубави места в картата, някой път ги пуска на по-кофти места в картата. Обаче истинските играчи тръгват от място, откъде са тръгнали и играят. Читерите пишат читове и отиват да играят от други места. Аз съм за откъде те е пуснал, там играеш. България в случая не е най-доброто място, но не е най-лошото. И мисля, че сега те първа тук нещата започват да се случват, така че това може да го направи даже и перфектно място. Когато човек намери ниша, която още не е развита и е първия в нея, очевидно това е добър ход. Затова смятам, че България е една много хубава среда и екосистемата, която се заформя тук, започва да има супер адски много няма. Аз просто всеки ден се възхищавам на нещата, които се случват и много се радвам и на това, което правиш ти. Много други хора, нали, които допринасят тази среда, ние се подкрепяме един друг. Може би без бизнес модел, без нещо, просто искаш да го направиш да е яко и да помогнеш на хората. И това е най-готиното. И аз много те подкрепям в тези думи. За мен наистина е много зареждащо също да се срещам с толкова готини вдъхновяващи хора. Първоначално си мислих, че ще е доста трудно да открием вдъхновяващи примери, но колкото повече записвам, аз списъка с вдъхновяващи хора, които предстои да интервюирам, става се по-голям, което показва, че не е никак трудно да намираш хора, които могат да вдъхновяват. И другото, което искам да кажа за самата среда като екосистема и това, че няма бизнес модел, да, наистина това за мен е много важно и специално и ме връща в 7-те навика на високо ефективните хора, как хората стремят да направят един по-голям пай, нали, защото така има повече за всички. А не да си разделят малкия пай, който има, т.е. нали, на базата на конкуренция и може би училището ме е научил, че конкуренцията е нещо, което е нормално, т.е. естествено, как имаш един пазар, той се разделя на 2 или на 3 или там колкото части, а пък последната една година се научих, че всъщност конкуренцията е много тъп начин и подкрепата между хората и развитието на пазара ти създават много, много, много голям пай, което става все по-голям, с колкото повече усилия и помощ влагате, за да развивате каузата. И аз за това си направих даже едно мини подкаст Mastermind общество с хора, които имат подкасти. И така можем да създаваме стойност за другите и да правим нещата, които правим още по-добре. Така че мисля, че това е началото. Това може даже да се превърне и в такъв удачен бизнес. Да събираш едни хора в едни групи, да си помагате и да се развиват. Много яко. Добре,
Това StarCraft много ме изкефи. Не знаеш, че са цъкавите StarCraft. Всички сме започнали на там. На времето, да. Обаче искам да те върна в това, което каза, че създава си компания, която е насочена към хората. Mm-hmm. Защо е важно да е насочена към хората, а не към бизнеса и не към печалата и за теб, yeah, за теб лично? Окей, okay, ами аз мисля, когато започвам, то беше като инстинкт. Все едно казвам, бе, нещо не е наред с този свят, аз не разбирам точно какво, ама е нещо свързано около това, че парите се ценят повече от хората, ама не знам още точно как. Но, нали така, последно време вече доста си структурирах тези неща и вече имам така един много ясен отговор, къде е проблема. Какво казва капитализма? Капитализма казва, идват едни хора с капитал, които по някакъв начин е, нали, изкаран, спестен, все тая идват някакъв капитал, слагат този капитал в едно ново предприятие, с този капитал купуват машини, наемат хора, произвеждат нещо, правят печалба и изкарат повече пари. Страхотно, наистина, това е много добра идея. Само че как се прави бизнес в момента? Бизнес се прави, в момента яките бизнеси са стартъпи. Хората, които правят един стартъп, те не са капиталисти. Не идват двама фаундъра да сложат едни пари, да наемат служители, да купят машини. Идват двамата фаундъра като двама човека, които искат да направят един бизнес. Обаче те го правят в тази система, която имаме в момента, нали, която за да се случат нещата, те трябва да стигнат до инвеститор. Този инвеститор да дойде вече наистина да налее парите, че чак тогава по-случват нещата. И то това е много странно, защото всъщност самите хора до момента, до който стигне до инвеститора, те са свършили по-трудната част от работата. После идва инвеститора и той обикновено на такива условия идва, че той всъщност започва да им притежава компанията. И в един момент тези хора с тази страст, които са решили да решават някакъв проблем, много често свършват в една мини корпорация, която просто има, нали, тренди, етикета, ние сме стартъп, но всъщност вие сте една корпорация, защото се притежавате от този фонд, който е от едри капиталисти, които управляват цялото това нещо и се опоручават тези идеи. И това, което искаме сега да направим реално и в обекто, и като то малкото философско движение се получава, искаме да позволим на хората да правят кооперативи. Просто да се съберат една група хора, да кажат, ние сега заедно ще направим нещо и като го направим, нали, като почнем да правим печалба, ще има някакъв прозрачен начин, по който ще си разпределяме. Като това ще става, нали, на някакви правила, които ще са гъвкави. Тоест, не, нали, дялове от компания, ами, примерно сега това, което правим, една, като криптодоговори, в които си имаме като наша криптовалута, което на практика служи като криптоакции. Тоест, това са нещо като акции, само че ние си ги издаваме през наша система. Правилата за издаване са си наши, примерно дали ще са на часове работа, дали ще е на някакъв друг вид допринасяне към тази система. Има начин да се издават точки и на базата на точките се разпределя печалбата. Ясно, просто и точно. Да, има една компания, която служи като шапка, за да може, нали, да издаваме фактури и да сме легални, нали, пред държавата, но всъщност истинското разпределение на парите става през криптодоговора. И с това нещо искам да променя много неща. Всъщност. Обекто в момента, нали, то обекто винаги ще е моето дете, но в момента то се движи само, аз няма нужда да движа обекто. Има програмисти, които се кефат да работят по дадени проекти, има клиенти, които търсят програмистите. Аз, нали, просто правя връзката, смазвам процеса и те си работят сами. Аз там нямам повече роля до голяма степен. В момента плановете ми са именно към това развиване, тази идея за кооперативите и създаване на инфраструктура, инструменти, за да могат да се правят повече кооперативи, тези кооперативи да работят добре. Като, разбира се, тръгваме от програмистки кооперативи, защото това е най-близко до нас. Много яко звучи. Аз започнах да визуализирам как би работила една такава система и си казвам, добре, тук липсва, всъщност липсва малко ли много предприемаческия риск, т.е. този капитал първоначален, който си налявал и сега дали ще тръгне, дали ще сработи, дали не. Да. Тук наливаш само времето си, което не е малко. Все пак ти с това време можеш да правиш много други неща, ти трябва да кажеш, че аз искам да налия това време точно в това нещо, но в крайна сметка ти наливаш собственото си време, фащаш други хора, които също помагат с време. И много на тази система е, че това е един друг много важен мотиватор. Успеха на стартъпите средно статистически е 10%. В световен мащаб последния век, може би. И този процент не се е променил, въпреки че в последните 20 години инструментите за създаване на бизнес са увеличили. Всякакви школи, учебници, да, не учебници, нали, има много материал как се прави стартъп, има много примери и въпреки това success rate е 10%. Тоест има някакъв фундаментален проблем в тези неща.
И фундаменталният проблем, нали, за да го видим, примерно, коя е основната причина за разпадане на един стартъп? Тим Ишус. Не, Тим Ишус. Мисля, че окей, тя е реално трето място, като видиш наистина Сърбия, но всъщност първата истинска причина, нали, е Тим Ишус. Защото получават тези Тим Ишус? Защото сме седнали в началото, измислили сме някакво разпределение на баницата и после в някакъв момент някой казва, бе, аз трябва да вземам повече, или пък някой казва, бе, ти взе много, ма сега не вършиш толкова работа. И започва да влизат търкания в този екип. Хората почват да си губят времето с глупости, а не с това да вършат работа. Докато с нашата криптосистема на практика, първо, че правилата могат много лесно да бъдат променени, след това правилата са много гъвкави. Тоест, може да се оценяват всякакви неща. Вкарано време, докаран клиент, най-различни неща, които докарват точки и броят точки определя дела. Като всеки един ден, добавяйки се нови точки, съотношението между, нали, участниците в кооператива се променя, но е наистина на база на заслугите. И с едно такова нещо се надявам наистина да може да направим система, която да допринесе, т.е. да докара много по-малък, много по-малък процент търкания и разпадания на екипи. Или ако успеем да дигнем success rate на стартъпите от 10 на 15%, това е толкова много генерирана стоеност в економиката, че да. Много яко. Да, ще измисли как да ги инфицирате. Да, това е като една малка игра, защото всъщност самият контролен панел, нали, в който си влизаш договора, нали, си пращат, той е наистина като една такова веб интерфейсче и там са точки, да, наистина ги е геймифициран. Много яко. Звучи супер интересно. Добре, къде може да се намери повече информация за това? Ами, в момента е в процеса на... Тоест, всеки ден се случва нещо. Тук съвсем скоро ще започнем да го разкриваме вече към по-голяма група хора. В момента го имплементираме в обекто. Готови сме с криптодоговора и с контролния панел на криптодоговора. Сега довършваме последни неща по самия правен договор, който, нали, създава те общи условия на кооператива. И всичко това ще бъде open source. Тоест, нали, ние ще open source-наме договора, а същевременно самия криптодоговор и контролния панел ги пише един млад талант, Звездин Бесарабов. Той всъщност минал седмица взе на Byte наградата за млад талант. И той сега ходи по олимпиади с този проект. Днеска, да, всъщност сега идвам точно от областния кръг на Националната олимпиада по информационни технологии, където Звездин, нали, показа проекта. И така че, нали, вече в някакви среди се показват нещата, но още така, за да може човек да си направи наистина кооператив, може би ще ни трябва още около месец да open source не останете неща. Един бъдещ свърх човек ли е Звездин? О, да, със сигурност. Супер, добре, значи разчитам на твой контакт с него. Да, ще е интересно. Добре, ти имаш ли нещо, което като информация, като книги, да кажем, което четеш и откъдето черпиш своите идеи или вдъхновение за нещата, които правиш? Ами, препоръчай някои така важни фундаментални книжки, които хората биха се изкефили и биха получили много знания от тях. Добре, дали само кажа, под книги имам предвид аудиокниги, лекции в YouTube, такъв тип неща, нали, хора, които човек да следи. Но, значи, първо, нали, така го говорим по различни жанрове, защото всеки жанр трябва да си има нещо като любима книга. Примерно, наистина в жанра личностно развитие, 7-те навика на високо ефективните хора на Кови е наистина класика. Нещо, което наистина всеки човек според мен трябва да прочете. Защото проблемът е, че в днешната култура, гледайки човек медиите, имам предвид включително Facebook и YouTube, може да стане с много грешна представа какво означава да си добър човек, какво означава да си така интегриран човек, който наистина е истински. И те навика са, според мен, е това, което трябва всеки да знае и да може да филтрира информацията, която му идва като да, това е окей, но, нали, не е правилно. Така че това е една книга. Сега вече от гледна точка на бизнес, първо да кажа, може би хората, които мене много са ми повлияли и на база на техните идеи до голяма степен са формирали и моите идеи. Значи, на първо място това е Клейтън Кришенсън, човека, който е дефинирал термина Disruptive Innovation. Това е нещо, което аз много често ходя по най-различни места, като там жури и така нататък и гледам презентации. Много голяма група предприемачи правят стартъпи и говорят за Disruptive Innovation, без да знаят каква е дефиницията на Disruptive Innovation. Така че книгата Innovator's Dilemma
Според мен нещо, което трябва да се, да се прочете, нали, от всеки човек, който се занимава с бизнес, с стартъп бизнес точно. След това Рей Курцвайл. Рей Курцвайл, човекът дефинирал концепцията за експоненциално нарастващата технология и за идващата сингулярност. Реално той е още 80-те години е предвидил точно в коя година горе-долу ние ще може да имаме self-driving car, всички тези неща и всъщност неговите предвиждания се случват тенденциозно. Т.е. той има една така много дълъг списък, може би две страници от случили се негови предвиждания. Така че рекорд това също много интересен, който ми влияе. Напоследък, нали, последните няколко месеца открих един друг човек, който се чудя защо не съм открил по-рано. Джереми Ривкин, който говори за... Той също точно за това, за това говори, т.е. такава zero margin economy. Нали, как всъщност капитализма като система се е изчерпал поради ред причини, че трябва да се има, да се състави една нова икономика, която не се базира до изцяло направене на печалба. И така, това е като, нали, хора. Сега, като конкретни книги, нали, аз даже повече, нали, като някой ме пита за книги, аз имам конкретни. Zero to One на Питър Тил. Питър Тил, да. Lean Startup, разбира се. Тя е класика. Ей, сега ще ми следах от главата. Има още една-две, които препоръчвам. Да, всъщност Zero to One е доста силна. Защо не съм я прочел, също ми записах. Да. И двете, между другото, и Zero to One и The Lean Startup. Но 7-те навика съм я чел и всъщност фундацията, основата на идеята за свърхчовека идва от 7-те навика. Защото исках да създам проект, в който се работи на win-win. Mm-hmm. За всички страни. Тоест, може би винаги съм имал вярването, че ако искаш да направиш нещо, трябва да го направиш така, че той ти носи пари. А всъщност идеята ми беше да не ми носи пари, ами изначално просто да бъде от помощ за всички. Mm-hmm. За хората, това по принцип го казвам в притолка, но сега може би е удачен момент да го спомена. Идеята за свръхчовека беше, че когато аз имам определен набор от хора, които го слушат, всъщност те са моя клиент. Те получават стойност. Ние създаваме, генерираме някаква стойност, знания, книги, споделяме ценна информация. Тоест, за тях е win при всички положения. Те получават нещо абсолютно много готово, то е абсолютно безплатно. За мен win е госта и отношенията и тази връзка, която създавам, което е изобщо не е малко, защото ако и до момента има над 30 човека, с които съм се срещнал покрай подкаста, всъщност това е една наистина среда от свръх хора, което на мен самия ми дава не само контакти и познанства, идеи, просто влияе по много положителен начин на моя живот като цяло. И третото е, нали, за самия гост, това е може би най-предизвикателното, как мога да бъда полезен на него, ами аз му давам трибуна да разкаже за своята идея, за своя бизнес, за своя продукт на хората, които ме слушат. Да. И това е готино. Според мен това е готино. Още повече, че самите свърхчовеци, като ми идват на гости и да си говорим, те, самата идея толкова много ги разпалва и толкова много генерира енергия в тях, че много от тях в последствие ми пишат, примерно следващия ден на Фейсбук казват: е, това са ни супер яки хора, и почва да изрежат. Този прави това и това и това, и всъщност това много ме зарежда, адски ме зарежда. Техният съпорт, подкрепата направо, чувствам се сякаш съм започнал наистина като да правя един стартъп от започвам с продукт, който изобщо не е готов, до момента, в който смятам, че нещата случват все по-добре, а чисто хардуерно има какво още много да подобря, но това, че започнах с win-win концепцията на COVID, за мен е един от уроците, който ми показва, че решението, което съм взел, е супер вярно и няма как да сбъркам, когато работи по този начин. Да. И се радвам, че спомена книгата, между другото. Да, аз тук, като казвам win-win, аз имам много интересен начин, по който се структурирам бизнеса и предложенията, включително към партньори, към клиенти. Много дълго време мисля, аз обикновено мисля докато се къпя, преди един час се къпя, но все едно мисля за тези неща
И се опитвам да погледна сделката от другата страна. И цяло да погледна от другата страна не само това, което се вижда, ми само цялата сделка. Той човек, с който аз работя, той реално ще спечели. Той има ли по-добър вариант, колкото да работи с мен? И докато не намеря вариант на сделката, който да е печелив за всички, значи не съм намерил вариант за сделката. Тоест не предлагам нищо, докато не съм убеден, че това, което предлагам, ще е от полза на всички инволвнати. Има ли случаи, в които хората, с които правиш тази сделка, не го оценяват? Да, много често. Аз, примерно, според мен съм много странен преговарящ, защото, нали, вместо да се усмихна така и да хубаво да излъжа, нали, човека, който е срещу мен, аз сядам и му обяснявам всъщност къде и как точно реално работят нещата, къде всъщност евентуално другите го прецакват, аз също мога да го прецаквам, обаче няма да го направя, ще го направим по един супер странен начин, който никой друг не му го е предложил, но по някакъв начин е win-win. Mm-hmm. И повече хора казват, какви сте глупости, бе. Нали, дай да... аз обикновено моите идеи са по-сложни от стандартното, много често оставам неразбран наистина. Но напоследък започва да има някакво припокриване, защото мисля, че някакси света започна да озрява. Тоест, те моите идеи, нали, за кооперативи, нещата не са точно мои, а започват просто хората да виждат, нещо не е наред по начина, по който правих нещата до сега. Нещо в тази система не е окей. И, нали, всички тези криптовалути, цялата тази енергия за децентрализиране, нека властта да отиде пак в хората, нека да има истинска демокрация, не само парадна. Нали, и затова им чувства, че хората напоследък повече почват да чуват моите неща и да виждат, окей, всъщност ти им предлагаш win-win сделка, това е супер. И така. Но тук да дойдем от физиката. Всяка една система е стабилна, когато е в състояние на минимална енергия. Когато имаш не win-win ситуация, когато някой губи или нещо такова, тогава има търкане. Има търкане. Това търкане създава енергия, то е една неотпришвана енергия. В един момент тя се отпришва и става катастрофа. Затова е много важно да се намери win-win сделка, защото тя е най-ниската енергия. Там системата е стабилна. Няма съпротивление. Да. Много добре го каза. Супер. Ами, искам да ти задам един въпрос, който аз обикновено задам на моите гости, и то е, каква е твоята свръхсила? Моята свръхсила е програмирането. Това е наистина голяма свръхсила и аз напоследък работя по това да давам тази свръхсила на хора, които не са подозирали, че могат да имат. В момента в нашото кооперативче не е задължено всеки да идва в офиса. Имаме там мини 10 човека в офиса, но има още толкова, които не са в офиса. От тези хора, които сме в офиса, имаме примерно маркетинг човек. Маркетинг човека, той е, нали, учил някакво програмиране в училище, но никога не си е казал, това нещо за мен. Аз примерно сега хванах и го научих да си прави автоматизации, с които си връзват, примерно, като дойдат хора от формата ни от сайта, да отидат в CRM-а и да им се слагат автоматично от тази неща. Това е едно скрипче, то е може би стотина реда, или може би няма и стотина реда, но човекът го научи да програмира и той доби тази супер сила. Не сега искам, примерно, и адвоката ни да го науча, нали, примерно, да пишеме договорите в Markdown формата, да ги качваме в GitHub, за да мога да ги open source-ваме по-лесно и някакви такива неща. Супер. Да. Почваш се да свържеш хората към твоята суперсила. Искам да им дам тази суперсила, защото тази суперсила не съм да прави всесилен в днешни дни. Мисля, че всяко едно нещо се дигитализира. Това, че имаме компютри, телевизори, телефони, всякакви неща, това е върха на айсберга. Ние дигитализираме валутата си в момента. Ние ще дигитализираме управлението си скоро. И най-крипи момент идва, когато дигитализираме биологията. Нали, това е друг интересен момент, защото като види човек клетката, нали, клетката е, тя е един компютър, в който вкараш програма под формата на DNA и тя започва да, нали, ДНК, и клетката започва да изпълнява тая програма. И ти ако вземеш, нали, достатъчно подходяща клетка, примерно стволова клетка човешка, и вкараш каквото си искаш ДНК, то оттам нататък може да направиш каквото си искаш, може да си направиш свръхчовек. Добре, за теб какво нещо е успеха? Каква е твоята дефиниция за успех? Това е интересен въпрос. Ами, аз съм от хората, които постоянно търсят следващата стъпка. Някак си не си представя момента, в който да стигне да кажа, ей, успях, вече всичко е 6. Даже често казвам, миналата година, преди 2 години, бях решил, не ще вкарам този специален там човек, който ще ми носи толкова много бизнес, и аз ще се пенсионирам, нали, и ще почна да се занимавам с наука, примерно, защото аз винаги съм искал да се занимавам с така някаква по-чиста наука и по-такива неща. Това не се случи,
Нали, сега, да, както и не. Та винаги има този момент, нали, ще търся следващото, но все едно с какво измервам правилно и неправилно, примерно. В общи линии го измервам с това на колко хора и как променям живота. Дали променям живота в положителна насока на хората около мен и на колко хора в колко голяма степен мога да подобря живота по някакъв начин. А не успеха? Не успеха. Не успеха за мен е... Аз чувствам се за провален, когато хората не ме разберат. Когато... Защото аз вътрешно винаги искам да направя добро за всички, но как ти казах, някакъв път хората не ме разбират. Не, и тогава се чувствам много така тъжен. Все едно не си се справил. Не съм се справил да обясня, да. Смисъл, обвиняваш ли се или по-скоро си казваш, абе, какво мога да подобря, за да може другия път да ме разберат? Ами, мисля, така има целият спектър на дъгата, но със сигурност се обвинявам себе си, че не съм го обяснил добре, защото не са успели да ме разберат хората. И разбира се, работя, за да мога следващия път да го обясня по-добре. В главата ми в момента изниква една аналогия към Боби Христов от 356. Познаваш ли? Да. Имам чувството, някакси вътрешно имам чувството, че ако той презентира твоите идеи, да, се получи по-добре. Неминуемо ще имате успех, види. Да, да, просто той е, нали, при теб, това, което чувам, много интересно. Сякаш имаш много думи, много интересни и нови неща, споделяш за хората, които те не са им понятни, а пък той се опитва да направи друго, той се опитва чрез възможно най-малко да им даде възможно най-много информация, което мен ми звучи като някаква супер синергия така на начин за търсене на решение. Аз винаги това съм, нали, това е супер силата, която искаме да имам. Супер силата да мога да обяснявам лесно и просто нещата, които си мисля. Кармен Гало има една книга, която аз те първа сега ще чета, да говори като на тет. Ага. Жорката Малчев ми я беше препоръчал, един мой колега, също се казва Георги, ми я беше препоръчал и аз сега мисля как да чета книжки, които да развиват това, което правя в подкаст. Да. Тоест да задам по-добри въпроси, да намирам повече стойност за слушателите. Mm-hmm. Да, може да ти я ползвам. Да, чувал съм книгата, наистина, да, ще я сложа при дикът. Да, добре. Говорихме си за успеха и за провала, говорихме си за книгите. Може би докато разказваш за НПМГ, трябваше да те питам за образованието и за това какво мислиш за конвеншнъл образованието, нали, конвенционалното, университети, училища, да, гимназии и съответно какво мислиш за self-learning, който те първа навлиза, всички тия Udemy курсове, курсера и така нататък. Да, ами добре, това е много интересна тема. Аз имам така проекти в тази област. Добре, значи в общи линии аз започнах да пиша код в 5-ти клас. В 9-ти клас вече работих в компания, вземах пари за работата си и освен това учих в НПМГ. В НПМГ ние тогава бяхме със съвсем специален режим. Аз ходих на олимпиади, вземах медали, хората, които вземат медали, ходят на олимпиади, но не ги тормозят по другите неща. Другото, което е, че като цяло там имахме една система на отсъствия, която позволяваше на извинение, имаш право на 15% отсъствия. И в общи линии аз училището го смятах за нещо е така между другото, нали? И дълго време споделях и концепцията, която е доста разпространена. Училището е безмислено, университетът е безмислен. След това записах Софийския, честно казвам го завърших, още не съм взел даже дипломата, защото наистина това ми беше като нещо, окей, да, трябва да завърша Софийския, за да там, за баба и дядо да имам диплома. Нали? Но след като завърших Софийския, разбрах, че всъщност образованието много ми е дало. Аз през по-голямата част от обучението си в НПМГ бях паралелка математика, в Софийския пак математика и информатика, яко математика. Аз през това време съм програмист и правя приложен софтуер. Тоест не софтуер, който да е академичен, но приложен софтуер. И нали, примерно тук, да речем, Наков казвам, и ти като си програмист, за кого ти учиш математиките, те не са ти нужни. Тази работа не съм съгласен. Според мен математиката и фундаменталните науки са нещо много важно. Защото математиката особено, това е нещо като фитнес за мозъка.
И примерно ти, ако си бодибилдър, ти отиваш в залата, блъскаш там, дигаш штанги и в резултат на това, което правиш там, блъскането на штангите и фитнеса, ти след това изглеждаш добре. Нали, бодибилдерите не си ходят с штанги назад-напред да ги дигат постоянно. Ще кажеш, че това е основата на самото. Да, т.е. ти трябва да учиш математика и да решаваш задачата, да си развиеш мисленето. Не, че цял живот ще решаваш задачи. Не, няма. Но ти трябва да минеш тази стъпка, за да си тренираш мозъка, за да можеш да работи с абстрактна информация достатъчно добре. Защото идеите са абстрактни, идеите не са реални. И реални са нещата, които вече са станали. Идеите винаги са абстрактни. И затова обучението по математика и фундаментални науки според мен е изключително добро. И според мен причината България да има толкова добри инженери и да се представяме толкова добре по международни олимпиади по математика, информатика и науки, е защото ние имаме силно обучение по фундаментални науки и това не трябва да го изоставяме. Да, окей, трябва да стане малко по-практично, да, трябва да се модернизира, но ние не трябва да се оставяме обучението по фундаментални науки. Те са основата. А сега, оттам нататък вече самия начин на обучение, аз съм твърде против училището като институция. При мен работят две момчета, които са хомскулари. Т.е. това са деца, които никога изобщо не са стъпвали в училище. Работя и с Звездини, с други хора, които ходят по олимпиади, които са нали минали през образователната система. Хомскулърите са на много добро ниво. Т.е. тези двете деца, те са на ниво гений. Т.е. те са наистина феноменални. Така че виждам нали, резултатите от двете неща. Хомскулинга е една много добра алтернатива. Едно нещо, което обичам да казвам тук е, че цялата ни образователна система в момента е обречена до голяма степен, защото капацитета за обучение е лимитиран. Ние имаме нужда от адски много програмисти, която нужда расте експоненциално. Тоест, както растат експоненциално технологии, така да нараства експоненциално нуждата от повече програмисти. Обаче, старата образователна система учи хората линейно. Защо учи хората линейно? Защото идва един човек-учител, застава пред една стая с 20 човека и започва да се прави на YouTube. И това няма как да успее, защото ти имаш bottleneck, имаш точка, в която нали, системата не може да скалира. Колкото учители имаш, броя учители по 20, толкова хора можеш да научиш. А ние имаме експоненциална нужда да обучаваме все повече хора. Затова единственият смислен начин да се прави образование в 21 век, според мен, е с използване на онлайн курсове, интернет ресурси, всякакви алтернативни форми на обучение, които да се, нали, вече индивидуално за всеки един човек да може да си подготви програмка. Като ние всъщност сме работили точно с тези двете момчета хомскулари, правихме един AI учител, нали, който те насочва и ти дава какво как да учиш нали, последователно, като всъщност използваме ресурси, които са вече в интернет. Тоест ние не създаваме съдържание, просто имаме алгоритъм за насочване на човека, кое е следващото нещо, което трябва да види. И това виждам аз като следваща стъпка в образованието. Да, трябва да има учител, човек, който да дава примера и по-скоро така да дава душата на нещата, които се учат, но самия процес на обучение до голяма степен може да се автоматизира и за да могат хората в света да не станат излишни за икономиката в следващите години, в които голяма част от работата ще се автоматизира, трябва да има автоматични начини на обучение. Точно навлизаш в темата, която мислих да продължим разговора, тя именно е изчезването на част от работата като да. Позиции и автоматизирането ѝ. Разкажи ми какво мислиш, че ще се случи в близките няколко 5-6-10 години и кои са професиите, които потенциално биха могли да бъдат загубени, за да може, ако някой от хората слуша и мисли да се развие в тази професия, да му дадем някакъв съвет как да създаде стойност и да се развие така, че последствие да може да си намери по-лесно и да прави неща, които... Да. Ами добре, аз тук мога да говоря дълго по тази тема, се опитвам да го синтезирам малко. Въобще нещата са доста радикални, защото през годините цивилизацията ни минавала през най-различни технологични революции. Примерно, изобретяването на парната машина. Изведнъж имаш тая машина и тя върши някаква работа и много голям брой работници в фабриката няма нужда от тях, защото сега ги заменяме с парни машини. Окей, тези хора отиват да правят нещо, което е по-сложно, дигат нали, сложността на задачите, които правят нещо друго. След това, нали, примерно, вече
двигател с вътрешно горение, всякакви, нали, петрол, ефективността се увеличава все повече, индустриални роботи, които правят нещата, и хората излизат от дейностите, които са лесни и свързани с физически труд, и отиват към все по-трудни неща, които са свързани с някакъв вид когнитивен труд. Нали. Обаче къде е проблема? Проблема е, че според придвиженията на Рей Курцева, който се пада директор инжиниринг на Google в момента, т.е. не е случайен човек, освен, нали, научната му кариера, той казва ми, гледай сега, някъде между 2023 и 2029, което прави между колко спад в момента, 6-10 години, нали, в общини, ще можем за $1000 да си купим толкова изчислителна мощ, колкото е нужно, за да симулираме един човешки мозък. Не че това ще е точно човек, но просто то ще има тази изчислителна мощ, ще може да решава такива по сложност проблеми. А 2045-та за същите $1000 ще може да си купим пак изчислителна мощ, която е достатъчно да симулираме всички човешки мозъци, взети заедно, работещи едновременно в перфектна колаборация. Нали? Това е нещо, с което ние няма как да се мерим. Ние не можем повече да отиваме към все по-сложни, по-трудни задачи, които да извършваме. Защото всяко едно нещо, което е работа, ще бъде вършено от машина. И тук е много важно да разделиме работа от занимание. Защото хората казват, аз трябва да си намеря работа. Защо? Защото живеем в един свят, капиталистически, който казва така, ти трябва да работиш за някой капиталист, за да може да ти плаща заплата, да може ти да живееш. Ако не, ставай ти капиталист, ма как да станеш капиталист? Спестяване и успех. Нали? И затова в момента едно такова, хората не знаят какво се случва. Защо нещата не работят по начина, по който искаме до сега са работили? Ами затова не работят. Защото изчислителната мощ на една машина за $1000 започва да конкурира един човек, който има безценна стойност. Нали? И затова, според мен, думата работа ще промени значението си в следващите 10 години. Работа вече няма да значи аз отивам някъде, за да мога да ми плащат, да изкарвам парите да живея. А най-вероятно осигуряването на минимални условия за живот ще се случва с универсален базов доход или нещо друго, което просто ще позволи цивилизацията да не се разпадне в периода на преход към новото общество. Но да. Иначе как би изглеждало това ново общество? Ами именно това, че когато хората нямат нужда да работят, те все пак имат нужда да създават стойност и да имат занимание. И тогава идват кооперативите, защото хората по естествен начин те се обединяват, за да правят някакви неща заедно. Те могат да имат универсален базов доход, могат да имат машините, които вършат цялата тази работа, но те искат да направят нещо заедно, да създадат нещо. Защото винаги, когато имаш тези машини, ти използваш цялата тяхна мощ да направиш нещо друго. То може да не е уникално или твърде сложно нещо такова, но просто искаш да го направиш. И тогава е ролята на кооперативите. Това са просто организации от хора, които правят нещо заедно. И споделят съответно и печалбите, и нали, трудностите от това общо занимание. Така се представя един бъдещ свят. Свят без работа. Което между другото е интересно, че думата кариера всъщност до 18-19 век е значила само галоп на кон. Не е значила нещо друго. Светът е работил и преди капитализма, светът е работил и преди корпорациите. И сигурно ще работи и след тях. Наскоро бях в една пещера в Родопите, Уховица. Се казва, не знам дали си ходил. Много красиво място. И всъщност гиден им беше казал, че пещерата се е формирала преди 3 милиона и половина години. И това създаде в мен една мисъл. И си казвам, колко си жалък на твоето съществуване, толкова жалко в сравнение с тия 3 милиона и половина години, защо се взимаш несериозно понякога. И точно това е, че света го има, ще продължи да го има, така че просто понякога наистина създаваме трудности сами за себе си и вярвайки в някакви неща, които не са life-threatening, в смисъл такъв. Да. Какво ще се случи, да живееш постоянен стрес от бъдещето, не е много окей. По-добре инвестири времето и енергията си в настоящето и това да се развиваш. Да. Добре, искам да ти задам един много така специфичен въпрос, който е свързан по-скоро с начина по който се изрази, че обичаш да се развиваш и търсиш за теб успеха и след всяко следващо стъпало. Да. И да го свържа към това, което каза, че обичаш да даваш нататък. Наскоро си говорих с някой и там в диалога се роди това, че човек всъщност има две съществени функции. Едната е винаги да се развива, втората е да предаде нататък. Съгласен ли си?
Ами да, да, напълно. То, не, това, като отиваме в смисъл на живота, мисля, че става прекалено дълга тема вече за края на подкаста, но наистина парите изкривяват човечността. Стремежа ни да спечелиме тези точки в играта, която играем, защото живота е просто една геймификация, където точките се броят като пари. Стремежа ни да правим тези неща, изкривява всъщност истината като причина, защото да ги правим. А ние хората, ние не сме дефинирани, докато не контактуваме с други хора. Нещастото няма как да бъде постигнат сам за себе си. Нали? Защото така е чисто, даже теорията на когнитивно-поведенческата, нали, психология, тя това го дефинира. И наистина щастието е, може би, просто един сложен процес на отделяне на определени невротрансмитери и други неща в мозъка, но начинът това да се случва е, когато помагаш на другите. И може би една машина няма да има, или един друг интелект, може би няма да има същите цели в съществуването си, но ние като хора сме създадени наистина за да си помагаме, да бъдем заедно. Мислиш ли, че съвременното общество, по-специално в България, хората има малко трудно да си искат помощ? За България? Ами не знам, аз честно казвам, не обичам да дискриминирам България по някакви критерии. Просто исках да кажа, може би да уточня. Като съвременно общество, да. Да, като в момента хората, нали, подкастът е насочен изцяло към България, затова да. Го казвам, че е България, не се опитвам да. Но просто имам чувството, че хората тук ги е страх да си поискат помощ, когато имат нужда. Сякаш това ги прави слаби и не. Ами да, то има нещо такова, защото за да поискаш помощ, първо трябва да признаеш, че не се справя достатъчно добре или че нещо ти липсва. Проблема на много хора е егото. Нали? И то егото от гледна точка на човек сам да разбере, че всъщност не е велик. Нали? Това, което каза и с пещерата. Защото, нали, цялата ни планета, защото аз също много така обичам така да гледам исторически планета, от така дълбок исторически план. Примерно, някакви неща от типа на Средиземно море всъщност, преди 2,5 милиона години е било присъхнало, защото Африка и Европа се блъскат, затварят достъпа до океана и Средиземно море присъхва. Съответно има 800 метра сол на дъното, защото тогава не е присъхнало. И не само като замисляш тези неща, осъзнаваш всъщност ти колко си незначителен. И още повече сега с този, нали, възход на машините и на изкуствения интелект, още една причина да се чувстваме не чак толкова значими. И когато тези неща, нали, особено това, когато някой ти каже, ми една машина ще ти вземе работата, и човек се чувства, нали, засегнат, ама аз, нали, няма да съм толкова велик. Ами не, ни първо трябва да прием, че ние не сме чак толкова велики. Ние сме уникални същества, всеки, нали, аз бих казал, уникални са като всички останали, но трябва да разберем, че можем да успеем само когато сме заедно, само когато сме в група и си помагаме. Тоест, никой сам по себе си не е супергерой. Екипа е супергерой, групата е супергерой. Супер. Има един любим цитат на Ганди, който обичам да разискваме в епизода, и то е: ако можеш да си промяната в света, което искаш да видиш, какво би направил? Това е, да, доста така дълбок въпрос, но бих показал на хората наистина колко е важно да работят заедно. И че цялата магия на всичко, което правим, е задължността. Тук е и тая работа с кооперативите и всичко останало. Обществото се опитва да намери най-различни начини, комунизми, социализми и всякакъв вид идеологии, за да може да работим заедно, и за толкова години още не сме намерили начин как цялото човечество като човечество да работи заедно. Ако мога в моя живот да видя как човечеството като човечество е заедно, не да се караме, да се биеме, да водиме войни, а просто да бъдем заедно. Ако това успее да стане, съм щастлив човек. Много яко, супер. Добре, отиваме към последния въпрос към епизода, и то е: ако можеш да използваш машина на времето и да се върнеш назад към себе си, колко назад би се върнал и каква информация би си дал? Не бих се върнал. Защото аз тук имам някаква теория, която пак може по-дълга, тя не е моя, просто я споделям, че както бъдещето зависи от миналото, според мен и миналото зависи от бъдещето.
Тоест, нещата, които се случват сега, се случват, защото нещо друго вече е станало в бъдещето. Малко абстрактно, но според мен аз е трябвало да мина по точно този път, за да стигна до тук и от тук да направя точно конкретни неща, които един вид ми е, може би, писмо да направя, да нещо е такова. Тоест, не това не означава, че нямаш контрол. Ти имаш контрол за ежедневните неща, които се случват и за нещата, които правиш, но според мен има някаква такава причинно-следствено причинна връзка в нещата. Не е само в едната посока. И нали, има някакви физически доказателства за това, че е възможно Вселената да работи по този начин, но нали, това е вече дълга тема. А иначе, много грешки съм правил, за много неща бих се върнал, но с всяка една грешка съм научил нещо и се радвам, че съм го научил. Рано или късно. Супер. Благодаря ти много, че беше мой гост. Беше супер интересно да си поговорим на тези теми. Пожелавам успех на това, което вие в Обекто правите. Всеки може да намери за вас като Google на Обекто или като да намери във Facebook. И съответно, когато вие сте готови с криптовия договор, аз ще се радвам да го споделя, ако някой има заинтересован да получи думата. Супер. Пожелавам успех на целия проект и благодаря на нашите гости, че останаха с нас. Надявам се, че разговорът е бил толкова интересен за вас също, колкото и за мен, защото научих страшно много нови неща. И ви благодаря, че използвате Свръхчовека с Георги Ненов като източник на вашето вдъхновение. До скоро!